Заповядайте, аз предположих, че... Благодаря Ви, господин Председател. Бях заявил процедура преди почивката, за да знаем какво правим при сходни ситуации. Защото с повторното излизане на госпожа Цонева тук на тази трибуна, за всички нас стана ясно, че не системата е сгрешила и не е правилно отчетен вота на народния представител и волята на народния представител, а самата тя съзнателно е гласувала по определен начин. И то два пъти. От тази гледна точка, господин председател, има съществена разлика с това, което се случи с господин Аталай. Него го чухме тук от тази трибуна, че той е гласувал по един определен начин, но системата е отчела по друг начин неговия вот и неговата воля. Това са две различни неща. И разбираме, че госпожа Цонева много е искала да гласува, но не е имала желание по определен начин. Тя си е изразила волята към онзи момент, към момента на гласуването. Това го разбрахме. А че след гласуването тя си е променила волята, мнението, нали, и че има друго мнение, уважаеми колеги, вече трето гласуване няма, защото по същия начин може да се окаже, че госпожа Цонева е гласувала погрешно и за вота на недоверие съвсем скоро. И по същия начин може да се окаже, че е гласувала грешно и за това правителство, а още повече може да се окаже, че е гласувала грешно и на изборите. Господин Карадайъ, ако обичате. Да, благодаря ви. Никой от нас не е в състояние да коментира